Радвам се да бъда днес при вас и да видя и нови хора от последния път, когато бях. Преди известно време заглавието на една книга, която беше изложена в книжарницата в църквата във Враца, привлече вниманието ми и докато така преглеждах съдържанието, за да видя за какво точно иде реч, едно от нашите момичета, тинейджерките ни, се приближи зад мен и каза: "О, аз вече я прочетох. Разглежда се книгата Йов", което така привлече още повече вниманието ми, защото книгата Йов е така малко трудна за разбиране, но и тя е Божие Слово. Заглавието на тази книга беше "Защо на Божиите хора се случват лоши неща". Църквите на просперитетното Евангелие и на суперблагодата едва ли биха си поръчали книга с такова заглавие в техните книжарници, защото това противоречи на доктрината, която те проповядват, че повярваш ли, едва ли не, всичко тръгва по масло и по мед и масло и нищо лошо не може да се случи. Но автора на тази книга е Дерек Принс, добре известен на тези, които са чели негови книги, който така по доста разбираем начин, не на някакво академично ниво, поднася нещата. И той се е нагърбил, изследвайки книгата Йов, да отговори на въпроса защо се случват трагедии на Божиите хора и особено на онези, които са водили праведен живот и за който дори самия Бог е свидетелстват. Много хора се питат, ако има Бог и ако Той е добър и любящ, защо се случват бедствия, нещастия и несправедливости в света? Отговори от типа: живеем в паднал свят, това е Божието проклятие за падналото човечество, дяволът е виновен, или това е допуснато по Божия воля, имат определена доза истина, но като че ли не задоволяват това, което хората искат да чуят. Според Дерек Принс има две причини, поради които преминаваме през трудни периоди. И двете в крайна сметка са за наше добро. Първата е греха на независимостта, а втората – Божията инициатива за дадена трудност поради желанието му да ни издигне на ново ниво на близост с Него. В голямата си част Бог и Неговите пътища са неизследими за хората. Следователно, упованието и вярата, а не разбирането, е единствената сигурна основа на нашето ходене с Господа. Естествено, ние хората желаем да получим отговори на всички въпроси. И в това няма нищо лошо. И голяма част от отговорите, които търсим, се намират в Божието Слово. И в 2 Тимотей, 3 глава, 16 и 17 стих, Павел пише: "Цялото послание е боговдъхновено и полезно за поука, за изобличение, за поправление, за наставление в правдата, за да бъде Божия човек усъвършенстван, съвършено приготвен за всяко добро дело." Днес ще разгледаме една от причините на Божия човек да му се случват лоши неща, и това е греха на независимостта. Няма да разглеждаме филма "Деня на независимостта", а греха на независимостта. Много от вас, също като мен, като прочетох тази причина, и започнах да се питам като какво всъщност представлява този грях на независимостта. Чували сме за различни грехове, но като че ли не се говори много за такъв грях на независимостта.
А се оказва, че това е греха, с който Сатана съблазни Ева и който събори и самия него от привилегированото положение, което имаше пред Бога. И в Битие 3 глава, от 1 до 8 стих е описано това. А змията беше най-хитра от всички полски зверове, които Господ Бог беше създал. И тя рече на жената: истина ли каза Бог да не ядете от всяко дърво в градината? Жената рече на змията: от плода на градинските дървета можем да ядем, но от плода на дървото, което е сред градината, Бог каза да не ядете от него, нито да се допрете до него, за да не умрете. А змията рече на жената: никак няма да умрете. Но знае Бог, че в деня, когато ядете от него, ще ви се отворят очите и ще бъдете като Бога, да познавате доброто и злото. И като видя жената, че дървото беше добро за храна и че бе приятно за очите, дърво желателно, за да дава знание, взе от плода му та яде, даде и на мъжа си да яде с нея, тъй той яде. Тогава се отвориха очите й и на двамата и те познаха, че бяха голи и съшиха смокинови листа, да си направиха препаски. И при вечерния ветрец чуха гласа на Господа Бога, като ходеше из градината, и човекът и жена му се скриха от лицето на Господа Бога между градинските дървета. 8 стиха, които ни разкриват много истини както за нас, така и за нашия противник. Още в първия стих се казва, че нашия противник Сатана, а Сатана всъщност означава противник, обвинител, тук появяващ се в образа на змия, е много хитър и изобретателен. Но в същото време и той е Божие творение, което поради желанието си да бъде подобен на Бога, загуби привилегированото положение, което имаше. И още в този първи стих Сатана с хитрост изопачи Божията заповед. Ако в Едемската градина, примерно, имаше 1000 вида дървета, Бог беше забранил само от едно да не се яде. Но Сатана много манипулативно попита Ева: истина ли каза Бог да не ядете от всяко дърво? На което Ева отговори, че от плода на всяко дърво могат да ядат, само от плода на едно от дърветата не трябва да ядат, нито да се допрат до него. Понякога не е достатъчно непременно да вкусиш от забранения плод, а дори да се допреш до това. Имаше преди известно време една снимка на 2 ябълки в една чиния. Едната беше гнила, другата здрава, но когато допреш здравата до гнилата, гнилостта на гнилата заразяваше и здравата ябълка. Така че трябва да внимаваме и до какво се допираме и с какви хора общуваме, за да не станем като тях. След като постави под съмнение Божията заповед, в 4 стих змията се послужи с откровенна лъжа, за да омаловажи последствията от нарушаване на Божията заповед. Като каза: никак няма да умрете. И продължава в 5 стих: но знае Бог, че в деня, когато ядете от него, ще ви се отворят очите и ще бъдете като Бога, да познавате доброто и злото. Ето това е греха на независимостта. Желанието да излезеш от Божията власт и ти сам да решаваш съдбата си. Да бъдеш като Бога. И от желанието до престъпването на Божията заповед имаше само една крачка. И какво направи Ева? Тя погледна забранения плод, видя и се, че беше добър за храна, че беше красив, съблазнителен за очите, а и като прибавим внушението на Сатана, че
този забранен плод ще й даде знание и възможност да бъде като Бога и сама да решава съдбата си, без да се налага да зависи от Бога, смело взе, яде от него и даде и на мъжа си. Колко пъти това, което ни изглежда приятно за очите, както пише в тези стихове, до степен да пожелаеш да го опиташ, може да коства загуба на живота ни или много проблеми. Някой от вас виждал ли е гъбата червена мухоморка? Много красиво създание. Ама отровно. Не знам защо го рисуват в детските илюстрации и по детските градини. Аз лично съм я виждал, бях в 8 клас, на едно екскурзионно летуване в Родопите и така в една борова гора беше наистина много красиво и съблазнително. Има и по-отровни от нея нейни посестрими, бялата и зелената мухоморка, но и тази е достатъчна да ти види сметката. Но целта на този пример е да ви илюстрирам, че много от нещата, които са приятни за очите и които преценяваме визуално, че са добри за нас, могат да ни донесат много проблеми. Колко по-малко проблеми щяхме да имаме днес, ако Ева не се бе доверила на сетивата и интуицията си, а бе послушала Божия глас. В Ефесяни, 2 глава, 10 стих се казва: защото сме Негово творение, създадени в Христа Исуса за добри дела, в които Бог отнапред е наредил да ходим. Бог ни създаде, за да вършим добри дела. Но ние чрез греха на независимостта пожелахме да видим и другата страна на монетата, а именно злото. И какъв беше ефекта от това, че Адам и Ева се поддадоха на измамата на Сатана? Те познаха, че бяха голи. Тоест, Божията протекция и защита се отдръпна от тях заради желанието им да бъдат като Бога и сами да определят кое е добро и кое е зло. И другия резултат от греха на независимостта беше, че те желаяха да виждат, че те не желаяха да виждат Божието лице, не търсеха Неговото присъствие, а се скриха от Него. Когато си съгрешил пред някого, едва ли искаш да го виждаш или да общуваш с него. Най-вероятно правиш това, което направиха те. Криеш се от него и го избягаш. Сатана желая да се закоравиш в това си състояние, да не търсиш и да не даваш прошка, въпреки че престъпиха Божията воля, която беше за тяхно добро. Бог наказа Адам и Ева за неподчинението им, но в любовта си им направи дрехи и ги облече. Между другото, греха на независимостта беше греха, с който Сатана падна пред Бога. И това е описано в Исаия, 14 глава, от 12 до 14 стих, където пише следното: как си паднал от небето ти, Денице, сине на зората? Как си отсечен до земята ти, който поваляше народите? А ти думаше в сърцето си: ще възляза на небесата, ще възвиша престола си над Божиите звезди и ще седна на планината на събраните богове към най-крайните страни на север. Ще възляза над висотата на облаците, ще бъда подобен на Всевишния. Ето. И тук желанието да бъдеш подобен на Бога. Да не зависиш от Бога. И други стихове, които описват отново причините за падението на Сатана, те са в Езекил, 28 глава,
от 15 до 17 стих. Ти бе съвършен в постъпките си от деня, когато бе създаден, докъдето се намери беззаконие в тебе. От много голямата ти търговия напълниха всичко сред теб с насилие и ти съгреши. Затова те отхвърлих като скверен от Божия хълм и те изтребих отсред огнените камъни, херовиме засеняващ. Сърцето ти се надигна поради хубостта ти, ти разврати мъдростта си поради блясъка си. Аз те хвърлих на земята, изложих пред царете, за да те гледат. Тези няколко стиха откриваме няколко причини, които подбудиха Сатана да пожелае да бъде независим от Бога и подобен на Бога. Привилегированото положение, което имаше, провокира гордост в него, което го подбуди да се разбунтува срещу Бога и да иска да бъде равен и независим от Бога. И първата причина, която провокира Сатана да се възгордее, беше неговата съвършена, засеняваща, превъзхождаща другите красота. Ето само няколко стиха, които я описват. Ти си печат на съвършенство, съвършен по хубост, херовим помазан да засенява. Сърцето ти се надигна поради хубостта ти. Ти разврати мъдростта си поради блясъка си. Красотата, превъзходството на другите, славата, властта възгордяват. Когато превъзхождаш другите до степен, че ги засенчваш, ти почваш да се чувстваш изключителен. И имаш желание да демонстрираш превъзходството си пред другите. И днес това се изразява с носенето на маркови дрехи, карането на скъпи коли, строенето на дворци, яхти, вили и така нататък. Превъзходството ти може да те направи дори арогантен и насилник, ако нещата не стават по твоя начин. Гордият човек не търпи зависимост от друг, дори това да е Бог. За него е важно нещата да стават по неговия начин. Той никога не би признал, че е успял и че се е издигнал благодарение на Бог. Гордият човек никога не би казал не аз, а Господ. Спомняте ли си коя библейска личност беше съвършена по хубост до степен, че засенчваше другите? Става въпрос за мъж. Макар че според мен Господ е благословил жените с повече красота от мъжете и генетично ги е... Не. И генетично е заложил в тях да привличат вниманието върху себе си, ако Господ ги е надарил с превъзхождаща, засеняваща красота. Става въпрос за Авесалом. И вижте какво пише в Второ царе, 14 глава, 25 и 26 стих. А в целия Израел нямаше човек толкова много хвален за красотата си, колкото Авесалом. От петата на ногата му, дори до върха на главата му, нямаше в него недостатък. И когато острижеше главата си, защото всяка година я стрижеше, понеже косата му натегваше, затова я стрижеше, претегляше косата на главата си и тя тежеше 200 сикли според царската теглилка, което е около 2 кг и 600 грама. Какво друго знаем за Авесалом? Той беше третия син на Давид от дъщерята на гесурския цар Мааха. Неговата сестра
беше, както пише в предната глава, 2 царе, 13 глава, една хубавица на име Тамар. Нейната красота привлече първородния син на Давид, Амнон. Той я пожела, прилъга я, след което я изнасили и след като я изнасили, я намрази. И поради това Авесалом търсеше начин да му отмъсти. И в крайна сметка го уби. И побягна от гнева на баща си. И беше 5 години в изгнание в Гесур. След което Давид го повика да се върне и му прости. Като видя, че му е простил, за благодарност, Авесалом с хитрост успя да узурпира трона на баща си. Като първо си осигури лична гвардия, след което започна да пресреща по градските порти хора, които бяха дошли да търсят право и съд от царя, с думите: виж, твоята работа е добра и права, но от страна на царя няма кой да те слуша. Да бях само поставен съдия на тая страна, за да идва при мене всеки, който има спор или дело, та да го оправдавам. И така Авесалом подмамваше сърцата на израелтяните. Да ви прилича това поведение на някой друг. След това отиде в Хеврон, ушким да изпълни свой обрек. Но, използвайки средствата на тогавашната пропаганда, той разпрати свои шпиони по всичките израилеви племена и им каза: като чуете тръбен звук, почвайте да викате: Авесалом се възцари в Хеврон. И преврата му успя, поне временно. След което Ахитофел, един от съветниците на Давид, който стана и негов съветник, го посъветва да иде и да спи с наложниците на баща си, за да стане омразен на баща си, и той го направи. Затова беше пророкувано още от пророк Натан. Сещате ли се обаче как завърши опита на красивия Авесалом да бъде независим и цар вместо баща си? Йоав заби 3 стрели в сърцето му, докато Авесалом висеше на красивата си коса, която се бе оплела в едно дърво. Много достойна смърт. Втория фактор, поради който Сатана, а и хората днес желаят да са независими от Бога, е мъдрост и знание, водещи до забогатяване. Ще припомня пак няколко стиха от тези, които четохме от Езекил 28 глава. Бог го постави високо в иерархията на ангелите, благослови го с мъдрост, но какво направи той? Ето какво пише там. Разврати мъдростта си поради блясъка си. Умърси светилището с многото си беззаконие и чрез неправедната си търговия. Мъдростта, знанията и богатството също водят до възгордяване и падение, естествено. В Притчи 26 глава, 12 стих се казва: видял ли си човек, който има себе си за мъдър? Повече надежда има за безумния, отколкото за него. Когато имаш повече от другите, следващото стъпало е да искаш всичко. А за да постигнеш всичко, трябва да си безкруполен. И ако трябва да си служиш с насилие. Богатството дава повече възможности, сигурност и защита. Така поне си мислят богатите. А го пише и в Притчи. Мъдростта е защита и богатството е защита. Но богатството е преходно и с него не можеш да си купиш вечен живот. Богатството срива и изкривява ценностната система на човека.
променя го до неузнаваемост. Тласка го към греха и компромиса. В Откровение, 3 глава, от 17 до 18 стих, Божият дух говори на Лаодикийската църква, която се смята за една от църквите на последното време. И на която богатството и самодоволството до толкова бяха изкривили самопреценката й, че тя живееше в заблудата на независимостта, че няма нужда от нищо. Понеже казваш, богат съм, забогатях и нямам нужда от нищо, а не знаеш, че ти си окаяния, нещастен сиромах, сляп и гол, то съветвам те да купиш от мене злато пречистено с огън, за да се обогатиш, и бели дрехи, за да се облечеш, та да не се яви срамотата на твоята голота, и колури, за да помажеш очите си, та да виждаш. Съвременният човек, а и църквите на последното време и на просперитета, се стремят и проповядват за материално богатство, защото то дава относителна самостоятелност и независимост. Надеждата им вече не е в Бога, а в парите, но това път прави роб на парите. И в 1 Тимотей, 6 глава, 10 стих, се казва, че сребролюбието е корен на всякакви злини, към което като се стремяха някои, те се отстраниха от вярата и поразиха себе си с много скърби. Парите са ни нужди, за да преживяваме, но не трябва да се превръщат в самоцел. Придобитото на земята си остава тук и то не може да изкупи душата. В Евреи, 13 глава, 5 стих се казва: не се впринчвайте в сребролюбие. Задоволявайте се с това, което имате. Защото сам Бог е рекъл: никак няма да те оставя и никак няма да те забравя. Но богатият човек живее на принципа: от много глава не боли. Колкото повече, толкова повече. Мечо пух. Богатството го кара да се чувства всесилен, защото може да се разпорежда с човешки съдби, да уволнява, да назначава, да определя заплатата на хора. Но алчността постепенно те превръща в самонадеяно, егоцентрично чудовище, неспособно на милосърдие и състрадание. Затова, когато Бог дава, Той дава достатъчно, за да не се привържеш към това, което ти е дал, а към този, който ти го дава. Третия фактор, Сатана, а и хората да искат независимост от Бога и да бъдат подобни на Бога, е властта и силата. В Исаия 14 глава се казва, че Сатана имаше власт и сила да поваля народите. А от Езекил 28 глава разбираме, че стремежа към обогатяване те тласка към насилие. За да си насилник, трябва да превъзхождаш този, който ще насилваш. Или да имаш власт да пратиш други да ти свършат черната работа. Или да разполагаш с по-модерни и по-поразяващи оръжия от този, който искаш да подчиниш под твоята власт. Две атомни бомби над Япония и японците вдигат байрак. И днес има хора, които си мислят, че имат власт да повалят цели народи. И те най-често са начело на днешните империи. Днешните империи, поне тези, които са по-умните, не наблягат толкова на грубата сила, защото излиза скъпо. Ето виждате колко скъпо е всеки ден войната в Украйна. Някъде бех чел, че
Израел изразходва 30 милиона долара на ден във войната си с Хамас. И положение, че уния нямат много с какво да им отговарят. Нито имат авиация, нито артилерия. Има и други начини да подчиниш някого под властта си. И това го правят по-умните империи. Първо се пробват да те подкупят. Казваме му корупция. И точно тия, които най-много ни сочат, че сме най-корумпирани, точно именно те най-много корумпират. Ако не подадеш да те купят, почват да те заплашват или шантажират с някаква информация за теб. Ако не подадеш и на този техен лост, тогава просто отстраняват или елиминират ключови фигури в държавата, която не ще да играе по тяхната воля и иска да бъде независима. И всичко това се прави с добри намерения, за да се разпространява демокрацията по целия свят. Затова обаче трябва да имаш силна пропагандна машина. По-добра от тази на Весалон с тръбите и шпионите. Всяка свобода и независимост си има цена и тя най-често се плаща с кръв. Вместо да станат независими и подобни на Бога, Адам и Ева и техните потомци станаха зависими и роби на греха, който носи временно удоволствие, но затова пък вечно наказание. Но слава на Бога, че Той промисли спасение, изпращайки Сина си, плът като нашата, за да прогласи освобождение на пленниците и отваряне затвора на вързаните. И в Матей 11 глава, от 28 до 30 стих, Исус казва: Дойдете при мене всички, които се трудите и сте обременени, и аз ще ви успокоя. Вземете моето иго върху си и научете се от мене, защото съм кротък и смирен на сърце, и ще намерите покой на душите си. Защото моето иго е благо и моето бреме е леко. Всяко робство или иго си носи ограниченията обаче. От кого искаш да си зависим? И на кого искаш да си подвластен? На доброто или на злото? В същото Евангелие, Матей 6 глава, 24 стих, Исус казва следното: Никой не може да слугува на двама господари, защото или ще намрази единия, а ще обикне другия, или към единия ще се привърже, а другия ще презира. Не можете да слугувате на Бога и на мамона. Ако искаш да си независим от Бога, ти автоматично ставаш зависим от Сатана. Дори да не го признаваш или осъзнаваш. Сатана го устройва да си хладък християни. Защото Бог не признава хладките християни за християни. Пише го в Откровение 3 глава 16 стих. Когато ние приемем Исус за наш Господ и Спасител, ние доброволно се отказваме от нашата независимост и се съгласяваме да ограничим свободата си и да се покорим отново под властта на Бога, Неговия дух и Неговото Слово. Бог не е поробител, нито насилник. Към самодоволната и хладка Лаодикийска църква, в Откровение 3 глава 20 стих, той се обръща с думите: Ето стоя на вратата и хлопам. Ако чуе някой гласа ми и отвори вратата, ще вляза при него и ще вечерям с него и той с мен. Поробителя и насилника нито чукат, нито чакат някой да им отвори. Или влизат с хитрост, или с зло.
В Едем имаше само едно ограничение, но Сатана с хитрост успя да изкуши Ева да го наруши, като наблегна, че Бог е ограничил свободата им, за да не станат като Него. Много от свободите, които днес хората са облекли в закони, са извоювани чрез бунт срещу ограничения. Блудният син също се чувстваше ограничен и зависим от баща си. И затова преждевременно поиска своя дел от имуществото на баща си. И колко време се радваше на независимостта си? Докато опука парите на баща си. Защото той не ги беше заработил. Получи ги даром. А когато получаваш нещо даром, не го оценяваш много. И след като опука парите, доброволно се постави под зависимостта на един фермер в страната, в която беше забегнал, и упражняваше достойната професия свинар, от която получаваше толкова много, че умираше от глад и пожела да яде това, което ядеха свинете. И чак като го напече гладния, тогава дойде на себе си и си спомни откъде беше паднал. От син и наследник беше стигнал до умиращ от глад слуга. Слугите в бащиния му дом имаха излишък от хляб, а той гладуваше и никой не се смиляваше над него. И тогава дойде на себе си и разбра какво беше загубил, когато пожела да бъде независим. Баща му обаче не го спря. А можеш да се наложи. Не отказа да му даде и наследството. А можеше. Наследство се дава след смърт. Можеше и да не му прости и да рече: сине майче, няма, иди там, къде си. Похарчил парите, каквото имаше ги дадох, ти си го опука, поправай се. Но му прости. Още преди сина му да му беше поискал прошка. Такъв е нашия Господ. И такова е неговото робство. Защото е кротък и смирен на сърце. И ако ти си се отдалечил от него, и ако си избрал да ходиш в своите си пътища, знай, че когато дойдеш на себе си, като блудния син, когато видиш колко рани, проблеми и катаклизми ти е донесло твоето желание да бъдеш независим от Бога, Той те чака и е готов да ти прости и да те приеме отново. Библията нарича стария човек нашето плътско естество, което желае да бъде независимо от Бога. Ние често се изкушаваме да се доверим по-скоро на сетивата и интуицията си, като Ева, отколкото на Божието Слово. Страхуваме се да се доверим на Бога, че Той желае това, което е най-добро за нас, и да му предадем контрола над живота си. Молим се, но не получаваме отговор на молитвите си, защото ние казваме на Бог как да ни помогне и какво да направи за нас. Но се страхуваме да предадем ситуацията, за която се молим, в Божията ръка, да не би да загубим контрол над нея или да не би Бог да поиска нещо от нас, което ние не желаем да направим. Усъмняваме се в Божиите възможности за промяна на ситуацията и в Божието Слово, в което пише: има ли нещо невъзможно за Господа?
и невъзможното за човеците, за Бога е възможно. Може да не разбираме всичко в Божието Слово, но сме призвани да вярваме в него и да му се доверим. Бог има два основни подхода, за да ни изведе от нашето желание да сме независими. И първият подход е като изпита нашето упование в него чрез чакане. Кой обича да чака? Аз не обичам. Може би това е един от най-ефикасния начин Бог да провери доколко уповаваш и вярваш в него, е когато на твоите молитви не ти отговори нито с да, нито с не, а чакай, когато му дойде времето. Или когато отнеме от нас това, на което най-много държим. Спомнете си какво поиска от Авраам да пренесе в жертва. По това, дали можеш да чакаш, уповавайки на Бога да изпълни волята си в живота ти, проличава дали си зависим от Него или от себе си. Авраам беше на 75 години, когато Бог му обеща, че ще има син от Сара. Но трябваше да чака още 25 години, докато Бог изпълни това, което беше обещал. Консуматорското общество, в което живеем днес, е изградено на моменталното снабдяване. Виждаш нещо, поръчваш си го и утре, вече или други ден, хоп, куриерът ти го донася. Но в християнското ни ходене нищо не идва при нас, докато не се научим да чакаме. Бог можеше да му даде син веднага. Но той желаеше да доведе Авраам до пълна зависимост от него. И то чрез чакане. И когато изминаха 10 години, откакто Бог обеща син на Авраам, Сара рече на Авраам следното нещо. Пише го в Битие 16:2. Виж сега, Господ не ми дава да раждам, моля ти се, влез при слугинята ми, може би ще придобия чедо чрез нея. И Авраам послуша това, което каза Сара. И може би сега някой ще каже, за това човек не трябва да слуша жените. Ама какво сам си направиш и най-големият човек не може да го направи. И така се появи Исмаил, чието потомци и днес воюват с потомците на Исак, сина на Божието обещание, което е и предупреждение за нас да не взимаме и да не тръгваме да помагаме на Бога и да взимаме нещата в собствените си ръце, без да изчакаме Божието време. В Псалм 37 стих Давид пише: облегни се на Господа и чакай Него. Не се раздразнявай поради този човек, който успява в пътя си, като извършва подлост. Знаете, че когато Агар забременя, самочувствието й се надигна и тя започна да презира господарката си. Когато Авраам достигна до пълна зависимост от Бога, чрез чакане, тогава получи обещания син. По-човешки това беше невъзможно. И сам Авраам рече в сърцето си: на 100 годишен човек ли ще му се роди дете? И Сара, която има 90 години, ще роди ли? Пише го в Битие 17:17. Но има ли нещо невъзможно за Господа? Чакането развива търпение и смирение. И е един от Божиите начини за справяне с човешката независимост. Може да се молиш
да се бориш по твоя си начин, да се оплакваш, но Бог няма да съкрати чакането ти преди да е изпълнил целите си за тебе и да изгради нашата зависимост от Него. В процеса на чакането ти ставаш все по-зависим от Бога и все по-малко независим. В Псалм 37, 34 стих Давид добавя: чакай Господа и пази Неговия път, и Той ще те издигне, за да наследиш земята. Когато се изтребят нечестивите, ти ще видиш това. Втория начин Бог да ни доведе до пълна зависимост от Него е чрез отчаяние, за да извикаме към Него за помощ. И тая точка не ми харесва много. Не сме въодушевени. Бог чака да чуе нашия вик на отчаяние. И този вик идва чак когато сме стигнали до края на силите си, опитали сме всичко и не виждаме изход. Да моли за помощ е под достоинството на гордия човек. Самоуверения, самодостатъчния и независимия. С вика на отчаяние човек признава, че не може да се справи сам без Божията помощ. Викът на отчаяние ни връща отново в положение на зависимост към Бога и отключва Божията милост. Човек се отчаива, когато губи контрол на нещата в живота си, когато губи сигурността си, когато плановете му се провалят. Значението на еврейската дума извиквам означава да извикам за помощ. В Изход 14 глава израелтяните бяха между чука и наковалнята. Бяха стигнали до Червено море, на плажа кораби не виждаха, а като се обърнаха назад, видяха един облак от прах, който се издигаше от колесниците на фараона, оръжието, с което Египет беше станал империя. И вижте какво пише в Изход 14.10. А когато се приближи фараон, израелтяните подигнаха очи и ето египтяните идеха подир тях. И израелтяните твърде много оплашени извикаха към Господа. Ако прибавим правилният превод, извикаха за помощ към Господа. Когато животът ти е застрашен, няма време за дълги молитви, с които да се опитваш да убедиш Бог да ти помогне. Ако се давиш, няма време за Отче наш. Просто викаш помощ. Отчаянието е там, където ако Бог не ни помогне и не направи нещо за нас, нищо няма да се случи. Няма време да четем целия 107 псалм, но ви го препоръчвам да си го прочетете вкъщи. И там псалмиста описва различни ситуации, в които попадаха хора, които бяха тръгнали и желаяха да ходят в своите си пътища и да бъдат независими от Бога. И когато положението им ставаше отчаиващо, на 4 пъти се повтаря следния стих. Тогава извикаха към Господа, или тогава извикаха за помощ към Господа в бедствието си. И Той ги избави от утеснението му. Слава на Господа. Ама извикаха така, както извика Петър, когато потъваше. Това е описано в Матей 14 глава 30 стих.
Но като виждаше вятъра силен, а когато вятъра е силен и вълните са големи, уплаши се и като потъваше извика, казвайки: Господи, избави ме! Господи, избави ме е молитвата на отчаяния човек, който не вижда друг изход от ситуацията, в която се намира, освен да се остави в Божията ръка и Бог да оправи нещата по Неговия начин и на Неговото време. Защото не говорихме за чакането. Ние не сме от нетърпеливите, ама Бог си има начин и време, когато да помага. Има хора, които истински се страхуват да загубят контрола над живота си и да предадат своята независимост на Бога. Те си казват: може да няма много и живота ми да е постоянна борба, но поне сам взимам решенията за живота си. Те може да са грешни, ама са си мои. Защото не желая да предам независимостта си и контрола над живота си. Има обаче и втори тип хора, които са стигнали до момента на отчаянието, изправяйки се пред ситуация, с която не могат да се справят сами и не виждат изход. Въпросът към тези хора е: готов ли си да предадеш проблема си в Божиите ръце? Готов ли си да смириш гордостта си и да извикаш: помощ, Господи? Или: Господи, моля те, помогни ми. Не знам какво ще поискаш от мен, но ти се доверявам, че ти знаеш това, което е най-добро за мен. Или предпочиташ да се отдавиш, но да запазиш своята независимост дори тогава, когато те води към явна гибел. Давид беше храбър войн, но и той имаше своите моменти на отчаяние. Но в тези моменти не му беше под достоинството да извика за помощ към Господа и да му се довери. Псалм 109, 26 и 27 стих, той пише: помогни ми, Господи, Боже мой, избави ме според милостта си, за да познаят, че това е Твоята ръка, че Ти си сторил това, Господи. Греха на независимостта е желанието ни да не се налага да зависим от Господа. И завършвам с един цитат от един православен свещеник, протоиерей Андрей Качев, мисля, че е руснак, който казва: хората не ходят на църква и не се молят на Бога поради една причина. В дълбочините на душите си те чувстват и знаят, че Бог съществува. Но разбират, че ако го признаят, то ще трябва да изменят целия си начин на живот. А те не искат това. Защо? Ами защото искат да бъдат независими. Господи, благодарим Ти за мъдростта, която получаваме от Твоето Слово.